Здравейте! Днеска ще отворим Лъки Блока! Майтик, какво ще ни се падне? Само да не е никакъв зибралин, никакъв шпионира го любил, някакъв друг. Чакай първо така да се направи. Моля те. Да имаме късмет. Готово? Казах ти някакъв зибралини. Аха. Добре. Фишинг род. Ама пак ли Матео? Няма пак да взема Матео. Админ машин. Чувам да взема паричко. Гледахте. Определено ще да бъде пари с Алберта на Тралела. Чакай да иде момент. Добре. Чао!